Бира! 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 Дай си! Запази една бира! Дай сега как тъпчи надолу като курва. Намали бе! Това е тази разходка, раздвижете се малко. Аз тази искам да ги карам, а не само двамата. Айде, дигай темпото! Тумба си, само вървят. Те могат да бягат и да си говорят. Айде, мъди, давайте по-бързо. Става хлъзгаво, внимайте. Да, имаш и клон. А за това? Ами, ще се видят чушки. Миналото видео панчака май е било по-яко. На панчерия, защото там през водопада се минава. Стълба имало през водопада, да си скача. Оле, Двъжена стълба. къде се пръска и вода. През лицето ти е вода. Ако отвориш устата, няма смисъл спираш на следващата будка за вода. Падаш според мен. Да, да. Пирогов с домашно на тази. Не знае, че пием от тази вода. Не, затова снимам. Там се, виждат се. Към финала приближаваме обаче. Не. Там се струва, че... Не, нещо междинно след това. Това е от другия край на... Стираме по това, дете се парзаляме с наймоните към Да. водата. Ние сме на другия край на езерото още. Да. Язовир ли? Ами тогава ще се накараме. Също сега Да, се при караме. всички положения ще се накалям. Сега отиваме на там. Сега ще газим до колената. Ще яд накрая се накаля. Сега ще газим по край. По земята ще е, но ти Ама това не си окей. представяш, цял ден се пазиш и накрая няма как да не се накараш. Айде темпо де! Айде, тумбаци! Вижте каква опашка направихте! Айде, Той дигай! ти каза, че е готов за вода. Майка ти не е бъл. Прави задръстване. Леко! Кога ще чакаме? Тя Мира наотпред. Мира, прави задръстване. Има съм виж такива начи и до печени. Така, на такива пъти, здрасти, Мони! И Васьки. Тук почва опа. Да, тук вече си чакаме. О, парзалка!
не се таковайте, всички се караме.